Димитър, я ела тук за малко. Да, ти какво? А ти искаш ли да научи да вървиш назаде? Да. Добре, виж как спре. Просто трябва и така вървиш. Добре, разбрах се, пробвам. Тати! Стави венегически от земята, пробвай втори път. Майката те е родила с мозък, ти без мозък. Къде близо толкова спъса пак? Добре, тати, ще пробвам. Добре съм. Димитър, докато не успееш, няма да стъпиш в къщи. Добре, тати, вярвам се, че този път наистина ще го направя. Абонирайте се за канала, ако искате още такива клипи.